в глуха планинска долина стояла, в стари години обител света. Кантилце блещяло, молитва се пяла в черквица бедна, далеч от света. Светата обител, описана някога във вазовия стих, се превръща в последното място, съхранило в паметта си 17-те души, останали завинаги в Искърското дефиле. В последната събота на август група туристи тръгват на екскурзия, избират 7-те престола. Навръщане обаче, в миг идва най-страшното. Автобусът губи контрол и се обръща в дерето до пътя. Гледката беше много, много гадна. Трясъка видях в самото начало и тогава погледнахме отстрани и видяхме, че се преобръща автобусът, който може би се преобърна едно 4-5 пъти долу до тази бетонна площадка, която падна. Виждал съм какви ли не катастрофи, но такова нещо до сега беше ми се случвало. С трагедията очи в очи се среща Кристиян. В съботния следобед той е зариба на брега на реката с приятел. Мъжът е пожарникар от 12 години, но в трагичния ден е в отпуск. Кристиян е човекът, който подава сигнала за инцидента на 112 в момента на трагедията. Ето го, 25.08.17.08. 5.08. Минути по-късно той вече е до автобуса Ковчег. Бяхме един от първите. Имаше още, може би, 2-3 човека, които там работеха. Те там си имат склад, които работят хората. Те беха там и след това вече дойде пожарна, линейка и полиция. Какво видя в първи момент на мястото? В първи момент беше страшен ужас, който не пожелавам на никой такова нещо втори път да се случва. Изпопадали хора извън рейса, вътре в рейса имаше и беха страшна трагедия. Дългът обаче застава пред ужаса. Имах в колата 2 одеяла, защото имаше много пороен дъжд и просто на първите 2 срещнати всичките беха пострадали. Ги завих, вода, който искаше дахме, но беха, може би, се броиха на пръсти хората, които можеха и вода да поемат. И след това вече, когато идваха линейките, започнахме да ги изкарваме хората, една ги транспортираме в линейките. Първата линейка дойде, може би, 4-5 минути, тя от град Своге дойде. И след това дойдеха другите линейки и може би то колко иде, не е малко разстоянието, 25-30-35 минути, почнаха да идват вече през 2-3-5 минути и накрая се събраха линейки достатъчно за всичките хора да се извозят. Имаше голям професионализъм от тяхна страна. В първите критични минути в спасяването на ранените и в помощ на спешните медици се включват и доброволци. Публика колкото искате имаше тогава точно в този момент. И те хората ги разбираемо, и те не са страги, паникьосали се, не искаха да помагат и, не, и просто нямаше как, нали? Но имаше 10-15 човека доброволци, които много добре се включиха в нещата, включително и пожарната от Своге в началото, когато дойдоха и те много добре се включиха заедно с техната помощ, почнахме да транспортираме хората в линейките. Към 7 часа мисля, че бяха извозени всичките хора, които даха признаци на живот. 2 часа, в които стремежа за спасението на повече ранени се оказва водещата сила. Трагичният крикпътен пейзаж няма да изчезне от съзнанието на Кристиян. Дългът да помогнеш също. Винаги ще се озова на такова нещо. Не се чувствам герой, просто искам да ходим и да помогна на хората, защото ако няма такива хора да се включат на момента, може би загиналите ще са много повече хора. Урок по човечност и пример за отдаденост за момента, когато няма разлика между дълга към професията и дълга към себе си, към живота, към човека. Един само спомен и чудо незнайно. Тук всяка неделя по тъмни зори, гласът на клепало разнася се тайно по ближни долове и с глухи гори.